Здравейте, приятели на Таро! Аз съм Божана и ви представям моята Таро астропрогноза за седмицата, като сега ще разгледаме какво очаква родените под земен знак. Възможно е някои ваши планове, финансови и материални, да не се развият според очакванията ви, но също така и страховете ви няма да се сбъднат. Вероятно резултатът ще е някъде по средата, което ще бъде добре на този етап за вас, защото, както знаем, средният път носи повече спокойствие и стабилност. Някои външни обстоятелства ще се променят, но те ще доведат до някакъв друг резултат, който не е задължително да бъде лош, по-скоро картите го показват като положителен. Също така обърнете внимание на семейството и приятелите, защото там ще получите радост и удовлетворение през тази седмица.